Доколко е разпространено скаутството у нас, това ще научим от Йордан Дянков, който е международен комисар и член на управителния съвет на Организацията на българските скаути на връх Световния ден на идеята за побратимяване. Добро утро! Добро утро! А също така ръководител и на един от местните клубове, скаутски Морски вълк, също да го отбележим и това. Господин Дянков, доколко са разпространени наистина принципите на скаутството у нас? Като че ли повече ги свързваме с други държави, но пък да кажем, че има скаутство в България, скаутска организация българска от 109 години все пак? Преди всичко искам да поздравя всички скаути в България и по света, да използвам тая възможност чрез вашата телевизия. Днес е Световният ден на скаутското движение. Доколко е разпространено в България и в света, всъщност скаутското движение е най-голямото младежко движение, най-голямата младежка организация в световен мащаб. В момента има над 40 милиона члена. Създадена е преди повече от 100 години. 1907 година стартира в Англия и само 4 години след това идва в България движението. 1911 се счита за годината, в която са създадени първите скаутски групи в България. И първенството се обсъжда между Варна и Плевен. Че там е създадена? Че там е създадена организацията. Първите скаутски групи в България са възникнали във Варна и в Плевен. А можем ли да кажем, че и в нашия регион е най-развито скаутството? Към момента, да, забелязва се, че в Североизточна България има най-много скаутски групи. Като започнем естествено с Варна, Шумен, Шабла, Дуранкулак, Русе, ако считаме, че е в Североизточния район, Исперих. Това са градовете, където в нашата област има скаутски групи. Като цяло, както казах по-рано, това е най-голямата младежка неправителствена организация в целия свят. Само в 6 държави няма скаутски организации. Това са Китай, Северна Корея, Куба, Лаос, Мянмар и Андора. Интересни държави. За съжаление, в България през годините след Втората световна война движението не е работило. Социализма имам предвид. Така да го кажем. И вече с демократичните промени започва възстановяването на организацията отново. И продължаваме да сме в този процес на възстановяване, разширяване на влиянието. Така че до преди 2 години получихме във връзка с новия закон за младежта титлата, да кажем, национално представена организация, наред с още 2, Червения кръст и Младежки глас. Това всъщност са трите най-големи младежки организации в страната. Колко членове има в момента? Организация на българските скаути по регистрация има около 1300 члена в цялата страна. Но ако се опитаме да направим някакво сравнение с другите европейски страни, за съжаление трябва да отбележим, че българската организация е най-малката в цяла Европа. За пример мога да дам, примерно скаутите в Дания, скаутите в Белгия. Всеки трети ученик в Белгия е член на тяхната скаутска организация, докато тук сме много далеч от тези цифри. Според изследванията, които са правени в България, доколкото може да се вярва, не повече от 2% от младите хора членуват в неправителствени организации или в спортни клубове. Това ли са основните проблеми пред скаутството в България? Основният проблем всъщност е подкрепата или по-точно липсата на подкрепа от страна на държавата за развитието на младежкия неправителствен сектор. Видимо е, ако всеки може да погледне бюджета на Министерство на младежта и спорта и да види, че там освен
средствата заделени за 30 младежки информационно-консултантски центъра в страната. Няма никакви други средства заделени в младежката сфера. Към момента не сме получили и един лев подкрепа за администриране на нашата дейност, за организиране на различни обучения, подготовка на нашите водачи, което не е така във всяка една нормална европейска държава и не само европейска, както ви казах, в целия свят има развито скаутско движение, където местните скаутски организации са разпознати много добре от държавата и са намерени канали за подкрепа на дейността. Също и дарителството е много добре развито и много от скаутските организации разполагат с сравнително достатъчно средства да организират своята дейност. Казах ви, че сме национално представена организация, което предполага, че са необходими и доста средства за координиране на този целия екип в страната, за пътуване на ръководството, на водачите, на скаутските обучители. Липсата на средства реално много затруднява дейността ни. А само членски внос ли се издържа? Да, организацията се издържа с членски внос, който е по 5 лева на месец и който може да ви покаже, че всеки може да се досети, че не е достатъчен за развитието на такова движение, с което работи за възпитанието на децата. Така или иначе, за да стигнем до нивото да сме една от трите най-големи младежки организации в страната, това значи, че ръководството на организацията е намерило начин да подсигури някакъв ресурс, за да достигнем това ниво. Получаваме подкрепа както от Европейския скаутски регион, така участваме в различни проекти, програми разработваме. Съвсем наскоро получихме едно финансиране под формата на безлихвен заем от Европейската скаутска фондация, за да можем да довършим ремонта на покрива на нашия нов скаутски център, който правим близо до Шумен, в природен парк Шуменско плато. Господин Дянков, обадиха се, поне ми казват от апаратната, няколко човека са се обадили с въпроси. Как варненските скаути ще се включат в Варна Европейска младежка столица 2017? Един от въпросите. Варненските скаути вече са се включили в подготовката за Европейска младежка столица 2017. Представители на скаутите участваха в екипа, който разработва цялата кандидатура. Освен това, ако проверите и погледнете в интернет, където е публикуван битбука на кандидатурата на организация на българските, на Варна 2017, ще видите на последните страници подкрепителни писма от примерно от скаутите на Гърция, от скаутите на Македония за подкрепа на дейностите за 2017. По-скоро въпрос е с какви инициативи, с какви прояви ще се включите? Инициативите тепърва ги разработваме и планираме. Все пак става дума за инициативи, които са след една година. Силно се надяваме, че ще можем да посрещнем едни от най-големите скаутски събития за Европа, като например Скаутската академия, която миналата година беше в Португалия, тази година ще бъде в Кипър и за следващата година сме готови да кандидатстваме това голямо скаутско събитие да се състои във Варна. Но там решението зависи от Европейското скаутско бюро и това каква точно оферта ще предложим. Оферта? За оферта, смисъл, добри условия за организиране на това събитие. Имайте предвид, че то е в продължение на една седмица с над 350 участника, които се подготвят в над 20 различни области, които са важни за скаутството.
така че офертата е свързана с наличието на подходяща база, наличието на удобни полети да дойдат скаути от цяла Европа в Варна. Такива условия. И умерени цени за настаняване и изхранване. Другия въпрос беше за кои са варненците, които са възстановили този клуб Морски скаути. Да ми помогнат колегите от апаратната, но мисля, че това беше Морски скаути. Всъщност във Варна, както ви казах, след 1990 година, процесът на възстановяване е започнал с подкрепата на възрастни хора, които като деца са членували в скаутската организация преди 1944 година. Част от тях са били морски офицери, естествено вече пенсионирани към негов момент. И именно заради връзката им с морето, с морската професия, те са възстановили и са изградили морски скаутски клуб. Но това е една малка част от цялата организация. По принцип знаете, че повече скаутите се свързват с лагеруване в планините, в горите. В същото време морските дейности са отново по-скъпи дейности, да кажем. Изискват много по-голяма и скъпа материална база. И реално клуба на морските скаути към момента не функционира именно поради причините, че не можем да осигурим достатъчно финансиране за тези дейности. Още един въпрос от наш зрител преди малко пак се обадил. Дали могат варненските скаути въобще, предполагам, не носите компас в себе си? Ами не, не носи. Могат ли да се служат с компаса варненските скаути? Въобще младите хора? Част от младите хора могат, на това ги учим. Не става толкова лесно. Компаса е нещо ново за децата ни. Не всеки ден в училище работят в ежедневието си с компас. Но да, това е част от нашата обучителна програма. За по-малките деца ги подготвяме така, че да могат добре да се ориентират в гората, в планината. Но не само да се ориентират, добре да планират дейностите, лагеруването, учим ги на най-различни полезни умения, да се справят, да могат да готвят, да приготвят храната си на открито, на огън. Това са все интересни неща за децата. Естествено, полезни. Не самото лагеруване като лагеруване и умението да запалиш огън или да сготвиш нещо на огъня, но като цяло участието в скаутски дейности има и много други ефекти. Децата свикват да работят заедно в група, социализират се, започват да си помагат един на друг, осъзнават нуждата от това заедно да свършат нещо, защото ще го свършат по-качествено, по-добре. Друг въпрос е как да се запишат вече децата? Ами, това общо взето е най-лесният въпрос. В страната има различни скаутски групи. Аз мога да кажа за нашата. На генерал Столипин 57 е скаутския ни клуб. Той много лесно е разпознаваем, като стигнат хората до там. Обикновено сбирките ни са в събота от 12 часа. Така че тези, които желаят да заповядат в това време, с изключение на следващата събота, когато сме подготвили една акция за благотворителна акция с мартиници. От след нова година, периода след нова година, скаутите от нашата група подготвяха, изработваха сами мартинички. Ръчно изработени. Да, ръчно изработени от децата. И организираме благотворителен базар, който да бъде в подкрепа на ремонтните дейности, които правим в нашия скаутски център. Къде ще бъдат, къде ще могат да си ги купят хората? В това, което е потвърдено на 29-ти и на 1-ви, е срещу катедралата на Козирката, срещу областния информационен център. Всъщност ще имаме щанд.
А за събота и неделя сме в преговори в момента да бъде организирано в Гранд Мол. Да. Надявам се в събота и неделя там да може да се организира тази благотворителна акция. Имаме още един въпрос от зрител пак. По-конкретно да кажете какви са успехите, защото Варненския регион е най-работещ и ръководителите на... Някои от ръководителите, които най-много работят общо заето. Това е бил въпроса на нашия зрител. Какви са успехите? Успехите са... Мога да ви кажа така, успехи и дори съществуването всъщност вече над 20 години на скаутския клуб във Варна. Тъй като ако направите едно сравнение, може да видите колко младежки организации са появили във Варна след няколко години опити за развитие са изчезнали. Нашата организация към момента върви само напред, развива, разширява дейността си. Имаме безкрайно много участия в различни скаутски прояви. Мога да дам пример само с някои от миналата година, които също са много показателни. Скаути от Варна участваха в най-голямото събитие скаутско в света. Сега ще бъдат и във Валенсия, да кажем, между другото. Сега ще бъдат във Валенсия следващия месец, но все пак да кажа за това събитие, защото е много характерно. Миналата година беше организирано световното скаутско джамборе в Япония и варненски скаути бяха между 40 000 участника в Япония. Може да си представите мащаба на това събитие. 40 000 деца от целия свят на едно място, на палатки, приготвящи сами храната си. Беше предизвикателство за всички организатори и много полезно за участниците. Освен това, варненски скаути участваха на Европейското скаутско джамборе в Страсбург, където бяха 15 000 човека. И по медиите излязаха няколко съобщения, тъй като имаха нашите деца късмета в кавички да попаднат в една буря в Страсбург и трябваше да се евакуира целия лагер. 15 000 човека, представете си. Влезли са в медиите. Влезли са в медиите, да, включително и в българските. Но, слава Богу, всичко мина добре, спокойно, нямаше жертви. Организацията беше на ниво. Много и различни събития и в страната. Организираме постоянно различни прояви, лагери за по-малки, за по-големи. Да, имало е въпрос къде има представителство на, на скаутите в България? В кои градове? Скаути, скаутски групи в България има в по-големите градове. Общо взето са равномерно разпределени в страната. В София, естествено, в Плевен, в Враца, Русе, Шумен, Варна, Шабла, в Южна България, в Смолян, в Ямбол. Не е това, което ни се иска. Искаме, постоянно работим за разкриване на нови клубове, клубове скаутски, подготвяме нови скаутски водачи, провеждаме всеки месец обучения за привличане на и обучение, подготовка на нови скаутски лидери. Опитваме се да разширим влиянието на организацията, така че да го направим сходно с това в страните около нас и всъщност тези страни, където скаутството не е прекъсвало дейността си последните 100 години. Да кажем за Валенсия, да се върнем пак на Валенсия. За Валенсия това е един проект в партньорство с испанските скаути, който сме разработили по програма Erasm+. Така че група от Варна ще пътува до Валенсия и заедно ще участват в скаутски лагер. Всъщност тази дейност е свързана с Великден, католическия Великден. Ще бъдем точно по време на техните празници.
Подготвяме се в момента, но това е една стандартна скаутска дейност. Нашите деца вече много са пътували. Нали, мога да посоча миналата година още и в Португалия, в Малта бяхме изпратили две групи. Постоянно има... Ще е в екзотичен държава, между другото. Ами... Да, примерно Япония е достатъчно екзотична за българите. Изпращали сме на скаутски дейности в Дубай. Всъщност съвсем наскоро се върна момчето от Дубай, февруари месец. Началото, първите дни на февруари беше там скаутското събитие. Много е интересно. Както ви казах, почти във всички страни в света има скаутско движение и скаутите работят за осъществяване на контакти, партньорства. Mm-hmm. В това отношение сме много улеснени. Всъщност не затруднява това да изберем точните партньори, точните места и да отхвърлим други места, тъй като не може да пътуваме навсякъде. За съжаление, не винаги можем да използваме финансиране от различни програми. И не е лесно, това, но все пак... това пътуване е затруднено до някаква степен. Трудностите са много, но хубавото е, че продължавате с тази дейност и не се отказвате от нея. Между другото, доста хора отново се обариха. Специални благодарности има за скаутството като цяло. Аз поне така го разбрах от един човек се обадил, капитан Морски, който е казвал, че това е наистина скаутството. Благодарение на скаутството е запалила тази искра в него. Нещо такова беше. За да подеме тази професия да бъде капитан. Така че явно скаутството много вълнува варненци, което е хубаво дано да ги е развълнувало и още повече и да има още членове на скаутската организация. Само 80 са в момента във Варна, нали? 80 са действащите в момента, но през варненските клубове са минали вече последните години. Всъщност няма статистика, но предполагам, че са около 2000 човека. Все пак 20 години работим. Mm-hmm. И никога не е била всъщност по-малка организацията, винаги долу-горе в този състав от между 60-80 до 150 човека е стигала групата. Ами дано да станат повече, тогава ще се търсите и друго място вече, което е по-голямо. Благодаря ви за това гостуване и разбира се, когато имам повод, отново ще се виждаме в студиото.